Ето в много нощи ще отключиш. Последния ден, да. Пусна ли запис? Да. 15. Да. 15 събираме капаните на лоб и продължаваме. Не е много далеч. Тук по вьетнамска система да не се окаже, че тръгваме на 14 примерно. Не, той този път смета, гледа часовници, календари, после го свери с китайския календар, с григорианския, обади се на папата и накрая каза, след примерно 45 минути трескаво ровене къде ли не, каза на 15. На 15 бираме капаните. Обаче ние него по-лесно много го изнасиляме, той е много податлив. Плюс това все още имаме половин бутилка сливова. Познаваме ли се от дека? Това половин бутилка, бе. Една бутилка. Сливовата е... Те не сте ме оставили да си попва, бе. И какво правите? Какво правите? Рости ма кани на аператив преди на вечеря. Поканим и него, аз ви предлагам. Искате ли да? Поканим и него. На баня. Това баня, бе. С аператив баня. Баня с гъби. Насушил него, насушил него. Абе, тук няма да разберем като стигнем, да не се откараме отгоре на това. Направо съм хватата не бурно. Да, бе. По-голям. Той сигурно е, че не го е естествено. Това никога може да е яки хората отворено, което не се по-голям. Много важно. Но другия, Ливач бе огромен. Да? Да. То са два черни. Не, огромен голков е такъв. Най-големият голков на цялото време е еднакво, просто по-на един е черен, другия е. Не. Иначе пъртем не еднакво. Ама трудно влезе на проверката. Как бе, ако ме питаш нещо, ти разказваш, нищо не за първ път го виждам. Вижте, вече така че Абе, тая мъгла се спусна. това така, Не. мога да не разбереме, че сме пристигнали и тръгнем нагоре, не по средата. Нали искаш и мъгла да има? По-добре. Да ще пуснат шторите. Нали така, стъклен подпол трябва да направим. Чека, че ми е неудобно, поне наистина да ми е неудобно. Да, бе, човек, да. Има наблюдателници, чека, и ще стъклен подпол. Има на такова, значи някъде гледах, някъде в Китай мисля, че е направено подобно, само че Като стъпва заедно с трошение. да, екран с камери отдолу и го правят като стъпваш, все едно се струшава. Не, хората знаят, че падат долу, тръгват да се крият. Има някакви влияния. Галата, аз само си знам просто, ако наистина почне да се пука стъклото, как ще разбереш дали е ефект или се пука стъклото? Стигнахме ли, бе? Почти на 2 км. Виждаме се в далечината там финала. София, вижда ли се? Да, малко по-далеко е. Ние нали от Витош? Да, учебно, бе. Те пак са пуснали ли това? Не бе, Хайме да горе. Час горе преди. Не, преди 3 Кога го спряхме? Преди 2. Значи аз мога да се... Мреш след мене съм спрял. Тук е янкито ми сраги. Не съм бил там, бе. Сигурни сме, че ще бръкне в лайната след 2 години в Франс. Това не яда, но затвори бе. Как изразително се обдух. Не, бе.
Просто да ти кажа, значи, точно под туалетното долу беше това всичкото. И то дивани, дюшеци, матраци, кофи, мистрия намерих, рулетка. А това за какво ми душа? А как за какво беше това? Кое? Големия охлюв там излезе. Ама вие що станахте до там? Ами, защото имаш някакви рухли, майчета, някакви бамбучета и викам, ай, пътечка долу горе. Ама Рости я пропусна първия път. Е, така потъна тук в някаква кал. Черната лапа. Ако се окаже нович, трябва да му измислиме някакси да му полираме типовото находище, да не е така грубо. О, и снимки ще ти правите, няма как, трябва да ги изчисти. На фотошопа да премахнеш. На фотошопа ще сложа рододендрончета и какво ти трябва Ще около. премахне буклука, като е типово находище. Ти не си го събрал без буклук? Не съм. Това беше на един стар чувал, такъв презентов чувал. Не презентов, как се казва? Екер. Да, за блок. Гледай,